Коледно фонче лирично. Окей. Горско. Значи коледно-горско, бе. Еми, по Коледа в гората. Вървяло си едно момиченце. През гората, валял сняг. Момиченцето се разхождало, радвало се на снежинките. И изведнъж, зад един храст, изскочило едно голямо черно лайно. И казало: момиченце, ще те изям. Но момиченцето проявило кураж и казало: не, лайно, аз ще те изям. И момиченцето изяло лайното. И така, мили деца, доброто отново победило злото. Аз не съм в състояние да направя коментар във връзка с това, което чухте.